Здравейте, аз съм Номандо. Днес играем в... Кой се беше? Чакай да видя. Долнах съм. Няма. Така, аз съм Номандо. Играем в Warcraft, май. Да. На този сервер не е хардкор, който знае. Който знае. Има факция. Точно в някои те го знаят, няма рез. Скачате тук долу и бой. Няма кит. Има Warp Extended Messy. Така. Ще послушам малко музика. И скачаме долу. Така, господа, готови? Чао! Оле, ора в играта. От вратата в ръката остана само бравата. От всичко взето вчера, днес ми е нема главата. Вече обаче съм си наредил нещата и ми време. За глупости имам цялото време. Обали се премествам в Непал и на всичката матрица генерално казвам чао. Готино е да си важен, но по-важното е да си готин. Участие в годината неколко стотин. Имам навъртяни километри маси. Насекъде идвам с по неколко каси. Образувам аперитивни групи. За простоти редовно получавам купи. Ще си боднем в хепи, като шампиони. Купчето яде бомбони. Вечер пие само пело вино. Живот живее кът на кино. Хайде да започваме веднага. Не може никой да си ляга. Не може никой да ни спре. Да си изкараме добре. Ще дигам шум и ще бушувам. И ще съм хепи, ще танцувам. Не може никой да ни спре. Да си изкараме добре. От Чили до Куба много често пътувам. А когато пътувам за биричка вълнувам. Пие на валва и капне един сок. От тая песен бате те удря ток. Италианска машина, да Милано Кортина. Ей, синьорина, ти за мен си витамина. Пускам бит, пиши текст, пия бира. Бате Лео, батка, няма кой да ме пребира. България, Италия, движи без винетка. Слушаме рап, за да спасиме салфетка. Фантастична четвърка от студио Бастер. Твоето е демо, а моето е мастер. Голяма работа, с ръка на сърце и сърцето на ръката. С Лео Део играта става веселбата. Времето си не пилеем, най-добре умеем да стореем. Живота е това, което се случва. Лудница! Всяка рима те улучва. В твоя час давам газ. За Бургас, ела с нас. Отиваме у вас. Хайде да започваме веднага. Не може никой да се ляга. Не може никой да ни спре. Да си изкараме добре. Ще дигам шум и ще бушувам. И ще съм хепи, ще танцувам. Не може никой да ни спре. Да си изкараме добре. Добре бе, за покани време нема. Фантастичната четворка, най-добрата схема. 4D, прожекция. За вашето ухо, музикална инжекция. О, ай, бех на Хималай. Не бе лъжа, Део беше и беше хай. Лео, де ще идеш, света ми обикаляш. Направо си ми черен, ама срама нямаш. Виша тая, погледи ми метка. Рафи, моля ти се, аре плати тая сметка. За мене нема думи да изказвам на чуменените фейсове. С песента наказвам. Най-ми е добре, когато се усмихвам. Понякога 4D, прожекция. За вашето ухо, музикална инжекция. Хайде да започваме веднага. Не може никой да си ляга. Не може никой да ни спре. Да си изкараме добре. Ще дигам шум и ще бушувам. И ще съм хепи, ще танцувам. Не може никой да ни спре. Да си изкараме добре.
така, здравейте. Видяхме къде е PvP-то. Взимам един стол Sword. Сервера е як, ако има баг поне. Да, има, yes. Баг. Ето ги. Айрон ни го трепаха и Мил го трепа. Така сега ще го требем. Калверс ли нещо? Така. Ето ми се на земята. Сега, той... Ох. Да, умрях. Това е много зле. Ще имам минус 8 пауър. Рядко ще ме видя в този сервер, много рядко. Бак. Така. Ето. Здраве, дами и господа. Така. Дим дали ги убим. Първим. Както знаете, ето е блоквани атака. Умрем. Браво. Аз дали ще умра? Да. Супер, бе. Аз го нападам тук. Скрием се. Комунити. Да. Умрях. Гано е. Някой път трудно ги трепиш. Абе, як е сервер, да, господа. Така да го видим, то дали ще умре. Така. Но той бяга на половин сърце, май. Така, трябва да отрепим пича. Yes, да. Ето, трепахме го, бягай. Има двама зад нас. Така да викара малко дичката. Газ. Искаме в 5. Някой нагони. Бре, двама нагонят, трима на е. И той е. Оп, и да. Тапваме сърце съм да господа. Отмрях. Фък. Взимайте си меч и бягайте. Защото така е. Сервера просто така. Това е много гано. Шмбак. Аре бе. Някой път има и малки лагове в сервера. Ето ги. Така. Да умрем пос. И дуп. Дърназар. Така. Сега. Кервинцо. Ох. Това е на сърце май. Том. Ох. Бе, той ще ме уби. Добре, как ме уби? Бати. Като кака удря. Малко. Още една минута и спирам клипа, защото компа ми сват малко. Да видим. Така, ето. Дарам го. Първи удар. Така. По-ласно звън по две сърца. Не. Това е Iron Mitos. Също взема и ще ги избия. Бях диамантен. Да. Чакай, айде. Оф, да, лак. Моля за влага. Ще по-добре бак. Сервер е як. Ама дъртлага не може да се играе хубаво. Сега ще му влизам в гръб. Дуп.
Добре, да, когато се голям хак. Виждате го, връщам се 2 пъти. Удрям го, не умира. Че с голден апъл, сякаш. Бак, последен път. Трепим, може 2 пъти умирам и... Той ще за клипа. Да, сега момента точно че ли избяга. Така, тук има някакъв фейсин. Да, май ще спирам. Аз съм на Мадон. И Форд Красми. И чао!